Кой според тебе трябва да спечели формата? Момчил. Те двамата са най-големите интриганти. Значи тяхната социална игра е на друг левел. Да, да. Само гледа да прецакат другите. Кой ще спечели игра на волята? Рълев. Рълев. Според мен трябва да спечели Момчил, защото е супер истински. Не го е страх да ходи на битки. Здравейте, драги зрители! Вие гледате Случайно с Мойката, а днес се очертава един много интересен епизод. Ще питаме хората дали гледат игри на волята, кой е техния фаворит, кой според тях ще спечели и като цяло какво мислят за предаването. Ако ви харесва това, което правя, и съдържанието, което качвам, абонирайте се, споделете, за да достигне до повече хора и коментирайте. Благодаря ви за подкрепата, приятно гледане! Един бърз въпрос. Гледате ли игри на волята? Не. Той ги гледа. Братле, кой ти е фаворита? Момче. Добре, а смяташ ли, че той ще спечели? Не. А кой ще спечели според тебе? Рълев, те го разкриха. А харесват ли ти коалиционната игра на Виолета? Не. Защо? Какво ти е мнението за Виолета? Не мога каза. Аз си го гледам с мама и... Кой според тебе трябва да спечели формата? Момчил. Защо? Най-много битки отишъл, най-много е спечелил. Добре, а на кой най-много ти харесва социалната игра? О, на Крум. На Крум? Да. Не мислиш ли, че много се ядосва и... Не. Много яко игра, много забавен за гледане, така че... Гледате ли игри на волята? Не, аз не го гледам. Защо? Какво ти е мнението за такъв тип формати? Ами не ми хареса, както и фермата. Приятелчета, облечен съм с дрипа, оставам линк долу в описанието, така помагате на нас и на канала ни. Благодарим. Гледаш ли игри на волята, братле? Не, ги гледам. Защо, братле? Какъв тип формати харесваш? Ми, аз като цяло не гледам никакви формати. Нищо не гледаш? Да. Значи по цял ден учиш и... Ей, това направя. Кой според тебе трябва да спечели? Според мен трябва да спечели Момчил, защото е супер истински, не го е страх да ходи на битки и е супер мъжкарч. Но слуховете, че Рълев ще спечели, също не са лоши, защото и Рълев заслужава, но аз съм за Момчи. А коя социална игра най-много ти харесва? Социална игра, като кой играе най-добре социалната игра? Да. Ми Мартин. Мартин ги пръска, да. Той е добро манипулатор. Човек. Да. Гледаш ли игри на волята, братле? Еми, фащам го покрай Чичо ми и Лена, ми иначе не. Такъв тип формати интересуват ли ви, гледате ли? Ми, като го гледам е интересно, защото игрите ма кефат с начина, по който се представят, нали, самата физическа подготовка, която трябва да имаш. Ти, братле, ти май въобще не гледаш такъв тип формат. Само си играе CS 1.6, това е. Кой ти е фаворит, брат? Кой според те трябва да спечели? Момче. Защо? Момче е топ. Момче. Добре, кажи му топ 3 качества на Момчил. Момчи е искрен, забавен, красив, готин на мен, целеустремен, разда се, наистина човек, който може да разчиташ на него, да дава душата си, сърцето си на арената. Знай китайски. Гледате ли игри на волята? Гледам. Какво ви е мнението за формата? Кой ви е вашия фаворит? Формата е страхотен, защото има доста спортсменство в него. Кой е моят фаворит? Трудно ми е да кажа. Ми тези, които не се коалират, смятам, че те трябва да спечелят. Значи, който играе Вълк Единак. Или Мастагарков, или Момчу. По-скоро Оряшкова. Гледате ли игри на волята? Не. Сигурни ли си? Да. А какъв тип формати гледате? Не гледам телевизия. А какво гледаш, братле? Порно. Гледате ли игри на волята? Гледаме. Какво ви е мнението за формата? Кой е вашия фаворит? Рълев ни е фаворит. На теб? Рълев. Добре, социалната игра на кой най-много ви харесва? Моби Мартин има най-добра социална игра. Гледаш ли игри на волята, брат? Не, между другото. Съм компетентен там. Преди много ги следях, много се нахъсваха, ама вече. Добре, а кой ти беше фаворита примерно от четвърти сезон? Не знам, четвърти сезон, брат. А до кога си гледал? Еми, втори някъде. До втори. В началото, брат. Кой ти е фаворита и кой според тебе? Момчил. Момчил. Защо, брат, ли ти е фаворита той? Защото е най-интелигентен от всичките и се справя най-добре с физическите игри. Добре, а на кой социалната игра е най-добра в предаването? Може би Мартин. Кой според вас трябва да спечели? Трябва да спечели Рълев. Не смяташ ли, примерно, Момчил, че заслужава да спечели? Момчил ли? Или някоя жена, що пък не? Не. Те жените всички са някакви интригантки там. А добре, твоето мнение, кой е най-големият интригант в Игри на волята? Еми, не знам, но те всички са правят някакви интриги там, въртят, така че... Ти какво мислиш, Виолета, така ли? Да. Виолета. А Мартин? И той. Те двамата са най-големите интриганти. Значи тяхната социална игра е на друг левел. Да. Само гледа да прецакат другите. Значи само Рълев, така ли? Да. Тия двамата трябва да ги изгонят служебно. Кой според тебе трябва да спечели? Момчил. Кой е най-големият интригант? Мартин. Гледате ли игри на волята? Да. Добре, кой трябва да... Не, всъщност не ги гледам, а моят приятел ги гледа. What?
А той къде е? Той това ли е? Не, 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 той е в Габрово, аз съм от Габрово. Добре, моля му звъни ми да го питаш кой според него ще спечели. Ами добре, чакайте. Ти не ги гледаш, само той какво ти каже и ти от него разбираш. Ами не, като отивам от тях и примерно той спуска нещо и аз гледам. Добре, дай да видим какво ще каже тук. Да, господа, сега ще разберем Неслав и Габриела какво им е мнението за Игри на волята сезон 5. Намираме се пред едно знаменито заведение на един от участниците от Игри на волята. Ами не ми вдига. Като мнение за Игри на волята, нямаш такова. Нямам такова, защото не ги гледам. Иначе ако ги гледах, щях да имам мнение. Много ти. Интересна логика. Гледаш ли Игри на волята? Игри на волята, да, гледам ги. Добре, кой според тебе трябва да спечели? О, то Гулглавия, брат. Гулглавия, кой е Гулглавия? Рълев ли кръв беше, да. А добре, кой е най-големият интригант? Сложен въпрос почна да задава. Не, то не е сложен въпрос. Най-големият интригант е момчето с ресторантите. Ако се сещаш кой, да. Кой ще спечели Игри на волята? Рълев. Рълев? Да. Защо така мислиш? Какви качества има той? Защото е доста комплексен и може да се докаже първо като капитан сега и после като комплексен играч в смесицата. А въпреки подценяването му в началото, ти смяташ, че той е достоен победител? Да, и той и Момчил. Ясно. А кой е най-големият интригант? Мартин. Гледате ли Игри на волята? Ами не. Защо? Ами гледам Фермата. Защо? Гледам Фермата. Значи според вас е по-добре Фермата? Да. Добре, какво ви е мнението за такъв тип формация? Ами интересни са според мен и предизвикват хората и техните потенциали да се докажат като личност.